Любен Тасев е сред първите, които виждат пушека в кавайджийската махала на село Сенокос. Сутринта някъде беше, след около 8 часа ли е било, не съм погледнал телефона, виждам пушек. Пушек не е огън. И аз веднага пошторех, отивам и му казвам, Иван се казва той, Иване, какво правиш? Вижда се ти, че половината гората в България изгоре. Какво правиме сега? Дай да изгасим огън. Не бой се, казва комши, и той е в ръката с един маркуч с вода и облева около. Аз не стоявах да се изгаси огъня, но не ме послушаха. И само след няколко часа се среща лице в лице с огъня. И гледам голем огън, не е вече пушек като сутринта. Огън идва към мене. Това и аз казах и почнах. И първото се сетих да измеса колата. Две коли имам тук, да измеса колата. Фанах се за кофата да пръскам сода, да спасявам, сетих се за кучето. В другия момент дойдях от вързах кучето, сега какво да го правя кучето и малко сурово, се поне се вързах мое, вкарах го в колата там. Но е задържан в ареста като евентуален виновник за пожара. Коя след два останах от полицията жив, тя ме чакаха да умра, за да не кажа истината. Абе аз, изнасилих ли нещо някой? Убих ли, застрелях ли, какво наприх, аз за ареста ли беха? Огънят изпепелил необитаемата фамилна къща на семейство Лазарови, която им служила за склад. Поливам си тук, ама то толкова бързо дойде огънът. Направо беше страшно. Сокът ламя гореше. Идват две момчета отгоре, после разбрах, че са горски. И само викат, жено ти, що правиш тук, хвърли маркучо и бегеш и изгориш като мишка. А то беха страшни пламъци, да. Как е треволяк. И аз още малко попръсках, ма то вече ламти към мен силен огън. Адекватни бяха на пружникарите, ако не дойдеха, тази къща, като гледат тук и другата нямаш да ги има. Пострадалите очакват адекватна помощ от държавата, особено за тези, които са останали без покрив над главите си.